Дякую за увагу. Пристигат принц Карнавал, Радослав Талев, сцена и игра, и кмета на община Габрово, госпожа Таня Христова. Има радост, има и така. От утре всички да ходят на работа с бели маратонки и изтъркани джинси. И вместо добър ден, ако обичат да си казват: о, обичам те, обичам те, мила. Таня Христова. Всеки ден в общината. За тия неща, които ни показват. И тук ще различите след тях бившите кметове на Габрово, Томислав Дончев и Николай Сираков, които са написали на Таня Христова, облечена в лицата като Жана Дан. Нека да ги абонираме.
На цигулката Иван Лечев.